В нови области в страната е обявена грипна ваканция. Варна и Добрич са сред градовете, които са с грипна епидемия и са преустановени учебните занятия. Във Варна на извънредна среща на Комисията за борба с грипа и респираторните заболявания е взето решение да се обяви грипна епидемия, както и грипна ваканция за учениците. Ваканцията е в сила от 22 до 29 януари включително. Учениците в Морският град ще тръгнат на училище на 30 януари, освен ако на следващото заседание на комисията не бъде гласувано ново удължаване. Тя ще се събере отново на 29 януари. Прекратява се плановият прием и плановите операции във всички болници на територията на област Варна, както и свижданията. Част от епидемичните мерки са преустановяване на работата на детските и женските консултации, както и профилактичните имунизации. И в Добрич е обявена грипна епидемия след заседание на регионалния щаб за борба с грипа, съобщават от регионалната здравна инспекция. Училищата в областта излизат в принудителна ваканция до края на седмицата. Най-много са заболелите деца до 4 годишна възраст и във възрастовата група 5-14 години. В Добрич с цел ограничаване епидемичното разпространение на инфекцията е разпределено осигуряване на медицинското обслужване на тежко болните и по домовете. Болните с тежки форми на грип, с осложнения или с повишен риск от възникване на осложнения се насочват за хоспитализация.